Украина вече използва западни оръжия за удари по цели на руска територия. Вицепремиерът на страната Ирина Верещук публикува снимка в социалните мрежи, на която се вижда успешно поразена ракетна система С-300. Конфликтът ескалира след като Москва извърши масирана въздушна и наземна атака срещу Харков, знаеки, че войските им могат да се оттеглят обратно на руска територия и че оръжените им складове остават извън обсега на украинската артилерия. Наскоро обаче Съединените американски щати и няколко европейски държави позволиха на Киев да извършва удари на руска територия с предоставените от тях оръжия. Реакцията на Русия не закъсня. Президентът Владимир Путин заплаши, че Западът би бил директно въвлечен, защото за подобни атаки ще бъде необходима неговата сателитна, разузнавателна и военна помощ. Общото мнение на наблюдателите позволението Украина да удря с западни оръжия по руска територия променя хода на войната. Как я променя и какво мисли моя гост Васил Данов от Атлантическия съвет? Да. Ще разберем точно сега, през следващите минути. Здравейте, господин Данов, добре сте ни дошли. Здравейте, благодаря ви. Извинявам се още веднъж за грешното представяне, но наредихме картината. Да. Какво мислите, че наистина предстои да се случи като развой на събитията и ход на войната, защото да, наблюдателите, международните наблюдатели, военните експерти допускат, че Русия може да предприеме по-категорични действия към Запада? Няма начин това да стане. Това са блъфове, дежурните блъфове на Путин и на неговия режим. Искам да кажа първо, че се затвори един стратегически прозорец, според мнозина наблюдатели, стратегически прозорец, в който руските въоръжени сили половин година близо имаха уюта да нанасят удари по цели в Украина, каквито си искат, и да бъдат извън зоната за уязвимост от стандартните украински ракетни и артилерийски системи. Този прозорец се затвори. Руските въоръжени сили не успяха да постигнат нищо съществено на бойното поле и сега махалото отново се връща в предишното положение от миналата година, по-скоро от лятото на 2022 година, когато с постъпването на системите HIMARS от Съединените щати, украинските войски извършиха частично настъпление, приеха стратегическата инициатива и нанесоха сериозни поражения на агресорите. Тоест категоричен сте, че Русия няма да отговори по някакъв безпрецедентен начин и да насочи вниманието към Запада? А вижте, този блъф не мога да говоря от името на Путин, но тъй като режима постоянно предлага лъжи и блъфове от 2008 година, от нападението, от агресията срещу Грузия. По-късно през 2014 година Путин отново заяви, че ако някой му е попречил да превземе Крим и да анексира полуострова, той е щял да разпореди употребата на тактическо ядрено оръжие. Тоест тези заплахи вече са се изтъркали. А защо Русия не би предприела такива действия? Ами защото няма сили. Има ли страх от гледна точка на военната си готовност? Военно-технически възможности Русия няма да влезе в момента в краткосрочен или интензивен конфликт с НАТО, просто защото вече нейните ресурси приключват. Произвеждат ракети, по които главно стрелят срещу граждански обекти, срещу мирно население или срещу чувствителната инфраструктура в украинската държава. Нанесани са колосални поражения между 600 милиарда и 1 трилион долара на украинската държава, но военна победа на бойното поле все още няма. И не се очертава скоро да има. Особено сега. Украинската страна, доколкото разбирам, очаква постъпването и на първите самолети F-16, с които, ако получи въздушно превъзходство, то тогава във всички параметри, военно-технически, физически и човешки, ще се изравни с агресора и ще се бори вече за завоюване на превъзходство. Какво е развитието на войната като прогноза, която може да направите вие до края на годината? Активно се заговори наскоро отново за старт на преговори. Разбира се, условието Русия да остане там, където е в окупираните територии, не е изгодно и се отхвърля категорично от Зеленски, от Точно Украина. Така, да. Има ли други възможности? И от Запада, да. Китай се появи. Китай, между другото, Си Цзинпин направи една любопитна визита в Европа, да, включително и в съседна наша Сърбия. Може ли там да се говори за някакъв медиатор на преговори? Китай едва ли ще може посредник вече да бъде медиатор, защото той взе страна. Още преди миналата година 12-те точки за мирния план на Китай показаха, че китайската страна иска да бъде медиатор, иска да бъде посредник, но да не докосне нито един от съществените интереси на путинския режим. Тоест войските да си останат там. Тогава се заговори за така наречения корейски вариант.
подялбата, както Северна и Южна Корея, подялбата на Украина на територии, завзети от руските войски, и на суверенна или полусуверенна Украина, този вариант е неприемлив. А защо не канят Путин? Както в Техеран, Ялта и Потсдам по време на Втората световна война не са канили Хитлер, великите сили от антихитлеристката коалиция, то така сега няма начин Путин да бъде канен на мирна конференция, която обсъжда мира срещу агресора Русия. Няма как това да стане. Тоест прогнозата ви е, до края на годината няма да настъпи някаква промяна в посока на водене старт на преговори за установяване на мир? Не смея, не бих искал да давам прогнози, защото вие знаете, сега сме четвъртият месец от третата година. Вече 2 години и 3 месеца и половина всички прогнози се оказаха неуспешни, неудачни. Така че аз сега тук да седя и да казвам какво ще стане, не бих искал. Разбрах, уважавам позицията ви. Последен въпрос имам към вас и той е свързан с Запада, действията на Запада. Закъсня ли Запада в помощта, която изпрати и продължава да изпраща към Украина? Визирам гласувания бюджет на Съединените американски щати. И изобщо с ваши колеги, международни наблюдатели, експерти по отбрана и сигурност, говорихме, че всъщност не може от днес за утре да се случат ходовете като напредък на бойното поле, защото тази техника трябва да стигне до Украина. Войната, както и много други явления, е консервативно явление. Там процесите се натрупват и се решават по-бавно, отколкото биха искали и мирните хора, и онези, които на картата чертаят бойните действия. А и не винаги те са успешни, дори и най-добрите, най-смелите планове. Западът тежко, трагично закъсня с подкрепата си за Украина. Закъсня с изработването и пращането на снаряди. Закъсня главно поради противоборствата в Конгреса, между Белия дом, Конгреса и Сената в Съединените щати, знаете, боричканията между републиканци и демократи, закъсняха и позициите на западноевропейските лидери, които бавно узряха за мисълта, която формулира блестящо президентът Макрон, че не бива повече да се плашим от заплахите с тактическо ядрено оръжие от Путин. Аз, както вече казах, от 2008 година тези заплахи текат. Тоест, от 2008 година Западът, Европа и светът живеят в едно перманентно мюнхенско споразумение. Непрекъснато всички се съобразяват с Путин, с неговата воинствена риторика, да не би с нещо да го обидим, да не би с нещо да се засегне. След като има оръжия и те са нужни и важни да защитят мирни граждани от смърт и войските на военното поле, то те трябва да бъдат използвани. Благодаря ви, господин Данов, за това гостуване и за този анализ, който направихте. Ще ви очакваме отново в нашето студио. Васил Данов от Атлантическия съвет, нажив в ефира на Твоя ден. Уважаеми зрители, реклама и продължаваме напред с останалите теми. Бъдете с нас до 12.